Това е си за дискотека. Не, аз съм топка, бе. Данчо! Здравейте, уважаеми зрители на Близо ТВ. Вие сте с поредния изключителен двубой тук от първи терен на Бахаус Арена. Днес е вторник и е време за трети кръг на толкова интересната бизнес лига, която организира Българска асоциация по мини футбол. Днес ще станем свидетели на голямото дерби между водача Лефинс и основния претендент за титлата, отборът на Вила Марк. И двата отбора имат изключително големи мераци да грабнат титлата през тази година в бизнес лигата. И днес са изключително подготвени, за да спечелят трите точки и да поведат още повече в класирането. Към момента, след два изиграни кръга от втората фаза, Лефинс се намира на първо място в класирането с 14 точки, докато Вила Марк взема четвърта позиция с 10 точки, след като последните седмици така имаше доста натоварен график от мачове и допуснал няколко загуби. След като свърши първата фаза, първите два кръга Лефинс записа две хубави победи. Първо една служебна с 5-0 над DHL Express България. А в втори кръг много трудна победа над коравия тим на Темида с 5-4. Вила Марк, както вече споменах, стартира с една загуба и една победа. Загубата бе от Транспрес с 2-1, а победата бе с 10-2 над DHL Express България. Страхотна победа, в която върна увереността в краката на Вила Марк, които днес играят с нови екипи. Много интересни при това. Сега да ви кажа и двата състава, които днес са на игрището за Вила Марк. Номер 10 е Стоил Соколов, номер 77 Ивайло Иванов, Кантона с 21 номер е Николай Христов, с 31 е Калуян Зарчов, Димитър Германлиев с 22, 69 е за Георги Шаламанов, Мартин Стефанов ще носи 17 номер и Иван Петков е с 44. Лефинс с много дълъг състав днес, подготвили се максимално за това напрегнато дерби от третия кръг на бизнес лигата. Вратарят Марио Стоянов с първи номер, Виолин Григоров е с номер 5, Цветан Цветанов е с номер 20, Сашо Велков е с номер 9, Васил Петров с номер 13, Ангел Григоров с номер 2, Иван Котетеров по принцип играе с четвърт номер, но днес е без номер, виждаме единствения в синия тениска за Лефинс. Йордан Костадинов е с номер 14, Андрей Демерджиев с номер 10, Траян Живков е другия играч в момента без екип, който е сванял Канадидас. И номер 19 е Ивал Градинарски, който също днес ще бъде без номер. Като се появи в игра, ще ви кажа кой е той. Мачът вече стартира и първите минути са изключително интересни. Преди секунди видяхме първия изключително напрегнат момент, близо до наказателно поле на Вила Марк. Един опасен фал, който не доведе, но кой знае каква опасност. След последвалия корнер обаче стражът на Вила Марк имаше определено затруднение да хване топката. Сега нарушение срещу Шиломанов в центъра, тактически фал, извършено от 14-ката на Лефинс и Йордан Костадинов. Мартин Стефанов е близо топката, да видим дали ще има директно стрел. Не е комбинация с Николай Христов. Няма на кой, айде! Хубава комбинация на Вила. Шиломанов успя да се обърне отпред. Отлична меса отново на Костадинов там. Все пак топката остава близо до наказателното поле на Лефинс и отлична меса на Стоянов.
на няколко метра от него Мартин Стефанов се опита да засече острото подаване от тъч без успех и Левинс отново търся залечен пас от Тетеров напред. Последствие удар на Живков. Стоф Кантона. Стефанов, отличен пас на Стефанов. Сега Димитър Германлев не успя комбинацията си и контратака за Левкинс. Отлично, отлично. Намеса на стражен Мио Марк, там Котетров с претенции за дуспа, но атаката на Левкинс бе доста впечатляваща. Бърз ход с по едно докосване. Безспорно, това са двата, може би най-подготвени отбора в бизнес лигата към този момент. Вио Марк, знаем, че освен тук се състезава и в Сточна аматьорска лига, където също има амбиции за титла. Левинс пък съществува от лятото на 2012 година и за краткото време, в което го има този отбор, вече е натрупал няколко титли и не спира с амбициите си за повече и повече. Нова страхотна възможност. Юлиан Григоров, невероятен удар, който се отбива в напрешната грана. Виждаме преса сега на Левинс. Кантона, трудно ще измъкне тази топка, все пак успя да намери Шилманов, той отлично се на откосване към Мартин Стефанов, отново Шиламанов от страхотен пропуск. Страхотен пропуск на Шиламанов от няколко метра. Не успя да засече тази топка. Може би тук трябваше по-технично да отигра тази ситуация. Той се опита с сила да скъса мрежата на Стоянов и това му изигра лоша шега. Отново Левинс владеят Котетеров. Сега Виолин Григоров, отново Котетеров. Николай Христов се бе върнал в защита и се намеси отлично сега. Кантона с глава. Търсеше Шилманов отпред, без успех. Отново Левинс, атака. Григоров. Живков. Обръща към Костадинов. Отлична намеса защита на Кантона. След това Котетеров се бори. За топката извърши фал. Задължителен бе този фал на Котетеров. Ники Христов, Кантона, Стефанов. Комбинация с Шиломанов и Кантона. И виждаме и първа смяна в отбора на Левинс. В игра влиза Андрей Демерджиев с номер 10. Стефанов стана страхотен удар на Мартин Стефанов. Простреля Марио Стоянов и това е първи гол в тази среща. 1-0 за отбора на Вило Марк. Отлично попадение на Мартин Стефанов, който открива резултата в полза на Вило Марк. Левинс подновява играта. Сякаш по-чисто положение бяха за Левинс, като изключим това положение на Левинс с гредата и страхотния удар в скобата, който стражата на Вило Марк отрази. Междувременно обаче ново попадение. Николай Христов, номер 21, прави резултат 2-0. В полза на Вило Марк. Възползваха се Вило Марк от шока. Става на Левинс и удвояват преднината си. Рано вече водят с 2-0. Както казах, неубедителен старт на втората фаза на бизнес лигата за Вило Марк, който ги отдалечи леко от първата позиция, но с тези три точки, които биха спечелили днес, ще се окажат само на една от днешния си съперник и отново ще се върнат в борбата за титлата. Определено не искат Вило Марк да загубят среща, защото тогава разликата ще стане 7 точки. А определено няма много отбори в бизнес лигата, които могат да се противопоставят на тези два състава.
Но фулър на Мартин Стефанов, отразен от Марио Стоянов. Добре, добре, айде, айде. Екстра. Левкинс не успя с атаката си, сега преса. Много бързо се отказа там Андрей Демерджиев да гони с лоса перник и позволи лесно да бъде изнесена тази топка. Мартин Стефанов сега оттъпва мястото си на Калян Зарчов, номер 31. Още един отзад има, още един отзад! Като на отлично овладяване на топката. Сега комбинация с едно докосване, красиво, но за жалост не е ефективно в случая. Все пак Кантона се добра отново до кълбото и отправи удар. Стоянов отрази. Тук ще влезна ли я Зарчов с топката, отлично блокиран там от Траян Живков, който по принцип играе с 24-ти номер, но не се. Номер 0. Ао, какъв изстрел нашия Ламанов. Иване! Страхотна комбинация в състава на Виломарк, видяхме. Зарчов намери Шеламанов, той с едно докосване. Много атрактивно от въздуха намери топката, но на прещата града спря хода и. Зарчов загуби там лесно, но все пак тъчеща бода в полза на Виломарк. Герман Лев за топката, Кантона, Христов, лошо, лошо отиграване на Христов, но Костадинов не успя да отнеме топката. Шеламанов. Тази известна футболна фамилия Шеламанов, виждаме, че много класен в краката на Георги Шеламанов с номер 69. Николай Христов там блокира. Отлично, сега виждаме преса от страна на Виломарк. Четирима играчи в бяло, сиво и черно в полето на Левкинс, които днес са с син екип. Отличен авантаж на главния съдия. Известен с паракора си мечката. Сега Шеламанов оставен там непокрит. Бързо притичаха трима играчи синьо, за да му противодействат и успяха. Сашо Велков там помогна за отнемането на топката. Девятката на Левкинс. Виждаме междувременно и другия човек без екип, Ивайло Градинарски с номер 19 по принцип, но днес е просто в синя фанелка. Ето го, сега бе на върха на атаката. Белков. Отличен удар. Невероятна намеса на стража на Виломарк. Нов опит за острия на Велков този път. Неуспешен. Предишния бе на Ангел Григоров. Костадинов добре се намеси в защита. Кантона подновява играта. Зарчов търси Христов, но там на гърба му бе Костадинов, който отнес. Все пак Виломарк отново са с топката и удар на Шеламанов. Нова изява на Марио Стоянов на вратата, но този път той не успя да противодейства. Николай Христов асистира за това попадение, а Ивайло Иванов Кантона бележи трети гол във вратата на застрахователите от Левкинс, като явно днес не започват уверено мача, но все пак има безкрайно много време до края на мача. Тези три гола бързо могат да бъдат върнати. Виждаме и смяна в състава на Виломарк. Стоил Соколов номер 10 се появява в игра на мястото на Георги Шеламанов.
който се отличи с няколко отлични изяви отпред. Но не успя да отбележи гол, въпреки това помогна много на своите днес. Това определено е едно ново име в състава на Вилмар, Георги Шиламанов. Наскоро говорихме с Стоил Стоков, който сподели, че има нужда от нови попълнения и явно действа в тази посока. Освен Георги Шиламанов, виждам и Димитър Германлиев, който също едно от новите имена в състава на Вилмар. Явно, че къста скамейка определено изигра роля в последните мачове, които бяло-сивите загубиха. Виждаме, днес в дербито са подсилили редиците с много качествен материал. Много добри футболисти. Но това е Вилмар. Винаги гонят първото място и определено тези попълнения ще помогнат много за целите, които са си поставили от Вилмарк. Хубава комбинация на Лефинс. Завършва с удар на Виолин Григоров. Без успех. Кантона. Отлично овладяване на Кантона. Доста ми напомня първото докосване на Димитър Вербатов. Виждаме какъв финес. Отиграваме сега спорна ситуация. Дали топката премина на гол линията. От Вилмарк спорят, но мечката не отсъжда това попадение и резултатът става 3-0. Няма как от тук да видим дали топката премина гол линията. Нямаме и система Hawkeye, за съжаление, за да преценим дали топката наистина бе във вратата на Лефинс, но сякаш наистина не премина гол линията. И правилно. Тук играта продължи без ново попадение в вратата на Лефинс. Майро Стоянов там хубаво отреагира и показва рефлекс. Не успява Юлий Григоров там да се пребори с тази топка. Страхотно отиграване на Калян Зарчов. Отлично намери там Николай Христов и ново попадение за 21-и номер. Отличен матч за Николай Христов. Два гола и асистенция на неговото име. А този гол бе повече от невероятен. Виждаме как елегантно копна топката на Стоянов. Котетеров сега опита и изстрел след подновяването на центъра, сякаш леко неразбирателство вече виждаме в състава на Лефинс. При 4-0 доста трудно ще се вземат стините, но пък определено имат качество, за да се върнат в срещата. Сега Христов отново оставен да бие. Стоянов се намесва. Определено след първите 5 минути Вилмарк е господар на терена. Нов ъгъл удар близо до вратата на Лефинс. Димитър Германлиев стреля. Преста на Лефинс продължава и виждаме, че отново действа. Прощайте на Вилмарк, разбира с преста. Срещу Лефинс. Котетеров. Отново виждаме, че постоянно има около поне двама до трима състезатели на Вилмарк около топката, които пресират своя съперник и това дава резултат. Сам си далече, иди! Ето, виждаме отново двама човека. Сега обаче изтърваха Виолин Григоров, футболиста на Вилмарк, но
невероятно намеса на вратарят на Вилам. Германиев намери Зарчов. Той там Кантона. Определено Лефис се задържат отпред и тези контратаки на Вилам Марк с плана докосване и пас към централния нападател, като почти винаги е непокрит, много затрудняват. Майя Стоянов. Доста непокрити пространства остават своята защита Лефинс. А и няма как, те вече гонят голове и такова е по-масирано, което оставя празни пространства в тяхната защита и това неимоверно много дава шанс на Виломарк да търса такива контратаки. Сега ето, че резултатите намалени, Иванко Тетров се разписва. 4-1. Отчитаме. Хубава заучена комбинация видяхме тук след изпълнението на фаул. И Котетеров се оказа на стрелкова позиция. Този път не сгреши. Георги Шаламанов отново Котетеров отнема. Тъч. Мартин Стефанов също се е завърнал в игра. Георги Шаламанов остана под топката и удара му с глава. Прехвърли. Пределите на първи терен на Баухаус арена. Невероятно спортно съоръжение. Близо до летището. На което се провеждат мачовете тук от бизнес лигата и не само от тази лига, а всички турнири, които провежда Българска асоциация по мини футбол. Отличен удар на Георги Шаламанов и още по-добро спасяване на Марио Стоянов. Доста неща извади Стоянов. Определено резултата може да набъбне. Неговия колега обаче също с няколко невероятни намеси. Сега тайм-аут. Първи тайм-аут в срещата. Поискан от Вилмарк. Минутки за отдих. Гунди, дайте завърти на и за тактически указания. Докато трябва този тайм-аут, ще ви съобщя малко повече за двата състава. Дай само назад, мабо! Дай назад, страната! Не пропускайте хората, не пропускайте хората, види! Преди няколко седмици, по-точно на 19 март, Лефинс успя да победи Виломарк. Първият двобой между двата отбора в първата фаза на надпреварата в дисциплината. Но сега Виломарк определено решили да си върна сега Юли Миргоров. Страхотен удар Костадин Обетов. Триан Живков също се върна на терена и сега играе с топката, но да се върне малко да някои интересни факти около двата състава. Наскоро говорихме с Стоюсков, както вече споменах, и тогава се оплака, че няма да се разреши една в състава, а другите отбори определено излизат пределно мобилизирани срещу състава на Виломарк и водят в състава си други футболисти, само за да печелят срещу Виломарк, защото определено това е много стойност на отбори. Една победа над него би дава много ценни точки и амбиция за състава. Въпреки всичко, Соколов остана позитивен и въпреки тези трансфери, които правят другите отбори срещу Виломарк, само за да грабнат с победите, то стана позитивен и заяви, че най-важно е приятелството. Мини-футбол е просто една игра.
Сега Георги Мишел Манов. Не успя. Един от ключовите имена пък в състава на Левкинс, Симеон Иванов, който така се е нагърбил и с менеджерската работа в тима. Ни сподели, че Левкинс е с големи амбиции от своето създаване през юни 2012 и където участва винаги гони първата позиция. Дали така се похвали с една титла от турнира на застрахователите, където отборът на Левкинс завоюва златото в конкуренцията на другите застрахователни фирми с победи над Дези, армейци и останалите в бранша. Участва и в други турнири по мини-футбол, където също има успехи. Биомарк също, освен тук в бизнес лигата и столична аматьорска лига, става на още места. Винаги главни за победа са и двата отбора. Това се личи и днес. Сега, след края на първата част, време отново за малко отдих и няколко думи отново за стратегията за втората част. Въпреки че резултатът е 4-1, Биомарк са далеч от това да спечелят двубоя. Има още много време до края и тези три гола преднина може да не се окажат достатъчни. Извинявам се, може ли така метката да потича 3 метра? Шуп, шуп, стига. Виждаме сега и претенции от Биомарк за това, че главният съдия трябва повече да движи по линията. Ето го и сигнала за началото на втората част. Да видим как ще подходи тимът на Левкинс през втората част и дали ще има сили да върне тези попадения пасив и да си тръгне с нещо повече от загуба днес. Барио, ако има нещо, ми кажи да спирам се тогава. Ако има нещо, кажи да спирам се тогава. Виждаме, че стражът на Левкинс се завърна на терена и може да бъде подновена играта, която току-що започва с център за Левкинс. Първа атака за сините и веднага две изключителни намеси. На двама футболисти от Виомар, които спряха хода там на Вилин Григоров. Сега отново. Отлична организация в Виомар. Не позволи атаката на Левкинс да продължи. Всички футболисти бяха покрити. Нямаше свободен човек, с който Ангел Григоров да комбинира. Сега отново той, този път намери свой съотборник. Отново Григоров. Виждаме, че втората част започват от Виомарк малко по-прибрани в своята половина. Иван Петков, който за първи път се появява в матча с тази втората част, извършва там нарушение срещу Жулин Григоров с номер 5 в състава на Левкинс. Може би ще има тук и намеса на лекарски екип. Бърза реакция на доктора, който идва на терена за да провери състоянието на Григоров. Той сякаш ще може да продължи игра. За момента излиза извън терена. Няма все пак нарушение за Левкинс. Ще има диска топка. Тъч за Виомарк.
Мартин Стефанов. Комбинира с Петков. Търси Кантона, намери го. Виж, ще завъртя Кантона, пред поглед на Костадинов там. Стреля, но нова на добра намеса. От стража на Лефинс. Видяхме сега, Герман Лев отлично се пребори там за топката, пред погледа на Демерджиев. Още на ново име в става на Лефинс. Виждаме Цветан Цветанов през втората част. Ще запише минути. Може би то е надеждата на Симеон Иванов за промяна през втората част. Най-вече в резултата. Удар на Трен Живков. Нарушение. Георги Шалманов е играл с ръка. Сега Ангел Григоров там за малко да загуби топката. Много преса на Вилър. Виждаме трима играчи на Вила в полето на Лефинс и отнеха топката. Определено много добре тактически захождат Вил Марк за тази среща и пресират своя опонент при всяка удобна възможност. Не ги оставят да разиграят топката, което е много важно. Изисква обаче много физическа сила, която явно че от Вилмар притежават и са способни да пресират своя съперник. Сега се дръпнаха леко до центъра на игрището, но отново са много близко до своите съперници и при всяка топка бият съперника за първата топка. Виждаме, че много често успяват да отнемат кълбото и да си върнат владението. Георги Шуманов отлично отвладя на гърди. Принуден обаче да върне, защото и от Лефинс се пласират добре и покриват своите опоненти. Ето виждаме Костадинов сега. Бори се с Кантона. Мартин Стефанов. Костадинов срещу него. Доста бързо отиграват топката и двата състава, не се мотат, не се бавят. Сега отлична контратака на Лефинс и добър удар там на Андрей Демерджиев. Нов опит да стреля. Отнеха от Вилмарки нова контратака. Много добре там. Костадинов се намеси. Отлични изяви виждаме на Йордан Костадинов в защита. И това е попадение именно от същия този. Йордан Костадинов. Отличен. Отличен. Гол на Костадинов. 4 на 2 е вече резултата. Виждаме, че Лефинс поправи някои грешки в своя състав и започна да връща попадение след попадение. Дали ще задържат тази инерция в играта си? Предстои да разберем. Много интригуващи минути до края на това дерби от третия кръг в бизнес лигата във вторник вечер. Минути преди сблъстите от Шампионска лига. Днес Челси и ПСЖ ще определят първия полуфиналист в най-комерциалния футболен турнир на Стария континент, Шампионска лига. Началото е традиционно 21:45 българско време. По същото време е тук на Бахраус. Дербитата от бизнес-лигата продължават. Нова отлична намеса на Дан Костадинов изпревари Ники Христов за тази първа топка. Виждаме, че Зилмар вече пускат отново своя. Много добър футболист в тази среща Ники Христов. Сега отлично. Там се измъкна Виолин Григоров зад гърба на отбраната на Вилмарк, но много добра намеса на стража на Вила. Отвърти попадение. Доста пролуки
последните минути в отбраната на Вио Марк, сякаш защитата позаспа в последните минути и допусна няколко опасности и едно попадение. Демерджев, Григоров, нарушение срещу него на Димитър Германлиев. Но фал в близост на наказателното поле на Вио Марк. До сега всички такива преки свободни удари бяха изпълнени с комбинация. Да видим дали този път няма да има директен отстрел. Доста изгодна позиция за стрелба. Демерджиев е за топката. Не, нова комбинация и заучена, но не се получи. Много добра намеса обаче на Виолин Григоров, който именно обърка подаването, вълното за Демерджиев, но си върна владението. Фал срещу Демерджиев на Кантона. Призна си нарушението Ивайло Иванов. Демерджиев сега. Прощавайте, Германлиев пребори за първа топка. Демерджиев. Отново Виолин Григоров. Ники Христов срещу него. Блокира го. Костадинов отличен финт там срещу Германлиев, който направи шпагати. Това по правилата на Българска асоциация по мини-футбол се наказва с нарушение и в случай жълт картон. Тук шпагатите са забранени. Все пак тези турнири основно в тях играят аматьори и здравето е на първо място. И тези шпагати определено не са приятни. Нямаше сериозна опасност този път. Лефинс подходиха по-различно и опитаха директна стрелба, но топката се отби в стената. Последвали опит на Кантона да прехвърли Марио Стоянов, да е неуспешен. Все пак Марти Стефанов. Много добър удар. Отразен от Стоянов. Ново нарушение. Живков има някакви проблеми в бедрото. Иван Петров ще се завърне в игра. На място на Таня Живков. Демерджиев намира Костадинов. Той връща към Ангел Григоров. Той е пресиран от Николай Христов. Топката достига до Стоянов. Котетеров отиграва с едно откосване за Виолин Григоров. Той му върна елегантно, но без успех. Кантона абсолютно необезпокояван си овладя топката, но след това сбърка паса за Христов, в който обаче се намеси отлично. Георги Шиламанов с едно докосване за Кантона. Много е пас. Не сполучи. Сега проблеми за Ивайло Иванов. Аре, раздвижи се малко, бе! Доста се раздаде Иванов в тази среща и получи травма. Доктора е на линия обаче, за да му окаже помощ. Германлиев опита да финтира Виолин Григоров без успех. Демерджиев сам бъл пресиран от Георги Шиламанов. Германлиев. Пощавайте, Калян Зазарчов се е появил на място на Кантона и блокира този опит за подаване на Демерджиев. Марк подновяват играта от аут. Шиламанов се бори с двама. Завъртя се Шиламанов. Отлична изява на нападателя на Вио Марк. Ударът му обаче срещна гредата. Ето, ако ни гледат подрастващото поколение от футболисти, могат да се научат от Георги Шиламанов как се действа в нападение. Пое топката с гръб към вратата и със своята физика успява да се завърти между двама съперници.
гърди реки топката и отправи удар като за учебник за нападатели. 10 ще Шиламанов в случая. Демерджиев ще има нов шанс. Виждаме, че той е основният футболист, който изпълнява фаловете в пора на Лефис. Нов директен обстрел. Без успех. Много Демерджиев е скълбото. Отново стреля. Отлично в точно във ъгъла. Нова добра намеса на стража на Дилмар. Доста такива положения извади талантливият вратар. Стоянов. Прес отново на Вилмарк. Стоян Зарчев пита подаване за Шилманов. Там Костадинов внимаваше. Намеси се. Сега отново той. Дълъг пас обаче за него. Токата не достигна до него и тайм-аут. Минутка за отдих. Изключително интересен двубой от третия кръг на бизнес лигата. Наблюдаваме тук на Bauhaus Arena. Доста коректен, въпреки марката дерби е този матч. Двата става желая победата, но не преминават границата на добрия тон. Действат изключително коректно. Тайм-аутът изтече. Вилмарк отново ще имат възможността да организират атака. Виша Аманов. Отнета му бе топката от Ангел Григоров. Там Котетеров тръгна на рейд. Доста терен спечели Котетеров, но ударът му е блокиран. Тук нарушение на Георги Шиламанов отзад. Тук може при повече ентусиазъм от страна на рефера да видим и жълт картон, тъй като нарушението бе отзад. Неопределено Шиламанов не искаше да играе в топката, но много какъв хубав удар на Демерджиев. Топката мина на сантиметри от вратата на Вилмарк. За Костанин Фултана по топката Христов. Там от малък ъгъл обаче нямаш как да отиграе по-добре тази топка. Демерджиев. Григоров. Неточен пас. Христов от не. Шиламанов. Свободяването. Доста труден бе този пас за него. Доста силен на Христов. Все пак от контрата не последва нищо. Шиламанов този път по-добре си владя топката за въртя. Се отново комбинира с Мартин Стефанов. Без успех. Демерджиев. Нео Христов подминат бе. Христов отлично настъпи топката. Демерджиев, но след това извърши фал. Двама бяха срещу него. Доста трудна ситуация. Бе това за Демерджиев и той не успя. Зарчов. Мартин Стефанов доста дълго си поведе топката и тя му избяга. И нова атака за Лепинс. Виждаме, това е кръстата на мини футбола. Атаките се редуват една след друга. Докато топката е в наказателното поле на един отбор, след секунди вече е в наказателното поле на другия. Аут за Вилмарк, въпреки претенциите на Лефинс. Калуян Зарчов им премина през Ангел Григоров. Сега Костадинов бе срещу него, но там трима на двама. И численото предимство даде резултат. Много попадение на Николай Христов след асистенция на Калуян Зарчов. Това е трето попадение за 21 номер. 5-2. С тази хубава атака започна от Калуян Зарчов, който премина през Ангел Григоров и с хубав пас намери Николай Христов, който бе включил и направи резултата 5-2. Отново 3 гола преднина за Вилмарк. Вършат си контрола на срещата Вилмарк, тъй като последните минути Лефинс понатисна.
Ти! Браво, бе, бата! Браво, бе! Тариан Живков също се е завърнал в игра. Намира Ангел Григоров, който комбинира с Йордан Костадинов. Демерджиев премина през Зарчов, опитът му за стрелба. Е без успех. Там Кантона. От нея Сашо Велков, който според съдята е симулирал. Стефанов. Ангел Григоров. Костадинов. Тръгва на рейд. Намери Градинарски. Чистот не е Градинарски. Сбърка обаче с паса към Живков. Иванов имаше претенции относно колко чисто бе отнета тази топка от него. Имаше известни основания. Бе ритмът от Градинарски, но явно не е достатъчно, за да отсъди мечката нарушение. Демерджиев комбинира с Градинарски и стрела на... Ивайло. Неточен. Ники Христов комбинира с Кълня Зарчов. Той премина покрай Градинарски, намери Георги Шиломанов. Той опита да изведе Христов, но закъсня. Христос с включването и пасът бе доста силен. Демерджиев между трима опита. Все пак топката остава водене на Нефинс. Много преса за Виломарк. Ивай Иванов няма спирачки. Виждаме колко километри навъртя Кантона в тази среща. По целия терен е. Германиев сега задържа. Очаква. Него след момент се открие. Това стори Калян Зарчов и получи топката. Сега отново Германев ще играе в нея. Търси далечен пас. Христов. Малко дълъг се оказа. Пасът и... Топката е отново в владение на Лефинс, които организират атака чрез Костадинов и Ангелов. И Ангел Григоров, простете. Шоманов иска отпред топката. Христов получи, комбинира с Шалманов. Там и Мартин Стефанов се включи. Нов шанс за Виломарк. Далечен пас към Христов, който не се включи за тази топка и позволи тя да стигне в ръцете на Стоянов. Елегантно Костадинов тръгна наред, обаче сега няма кой да се върне в защита. Не успях обаче там. Трима. В бяло да отбележа попадение срещу един защитник. Трябва да признам, че Ангел Григоров отлично застана с тяло в тази ситуация и предотврати шесто попадение във вратата на Лефинс. Нарушение. Демерджиев изпълни бързо. Без успех сега Траян Живков. Ангел Григоров. Траян Живков към Демерджиев. Двама срещу него. Отнеха му топката. Трима на двама. Полза на Виломарк. Отличен удар на Георги Шиломанов. Много добра изява на Марио Стоянов. Юношата на Левски София. Марио Стоянов. Който също така играе в отбора на Балкан в неделната лига. Той обаче инкасира много попадения в своята врата. Николай Христов с много попадение. Четвърто попадение в неговия актив. И шесто на сметката на Виломарк. 6 на 2. Тук вече
може би интригата, ще си позамине. Не остава много време до края на матча, а 4 гола много трудно се връщат, особено срещу Вилмарк. Изглежда, че Вила ще се върне в битката за златните медали с тази хубава победа днес, която се очертава срещу Лефинс. Тимът ще събере 13 точки. Не една от Лефинс, който е с 14 и ще завърже много битката за трофея. Все пак Вилмарк обаче ще трябва да очаква нови грешни стъпки от Лефинс до края, за да се окичи с златото. Разбира се, да задържи темпото в своята игра такова и може би с новите попълнения състава да се бори за златото. Демерджиев за топката. Щопният изпълнител на статичните положения в Лефинс. Търси свой съотборник за комбинация. Намери Тарян Живков, отново Демерджиев. Двама срещу него. Христов му отне. Костадинов комбинира с Григоров. Той си търси позиция за стрелба, намери я. И опита изстрел, но на няколко сантиметра от стрелищния стълб. Вратата на Вилмарк. Остават секунди до края на срещата. Германиев търси далечен пас Филаманов. Той опита невероятно отиграване с пета, без успех обаче. Демерджиев отново срещу двама. Постоянно се бори с двама съперници Демерджиев и в повече случаи губи топката, но явно, че апатията на налегна стела на Лефинси вече се опитват индивидуални изпълнения, които не носят нищо обаче. Ангел Григоров между двама отново. Дам Кантона и Герман Лев му отнеха. Тръгва Герман Лев. Стопката търси Николай Христов. Той намира Кантона. Имаха числено предимство Вилмарк, но трима от Лефинс се върнаха много бързо и предотвратиха ново попадение във вратата. Таси, простете. Мартин Стефанов. Лефинс отново подновяват играта. Демерджиев елегантно подмина Мартин Стефанов между краката. Все пак Стефанов и Герман Лев с дружни усилия се намесиха. Сега Ангел Григоров не спя. Това обаче е без значение, защото главният съдия отсъжда последният съдийски сигнал и това е победа за Вилмарк с 6 на 2. Невероятен матч, уважаеми зрители на Близо ТВ, наблюдавахме дербито от третия кръг на бизнес лигата между Вилмарк и Лефинс. Завърши с победа от 6 на 2 с Вилмарк, които, както вече споменах, събират актив от 13 точки. Техният съперник от Лефинс са с 14 и това невероятно много завързва интригата в бизнес лигата. Разбира се, другите отбори също ще се възползват от тази грешна стъпка на Лефинс. Има още доста отбори, които имат апетити за титлата и ще се борят до край. Панда ИП, който спечели първата фаза на бизнес лигата, също има амбиции за трофея и ще се надява на успех. Това бе, уважаеми зрители на Близо ТВ, за днес от мен Александър Марков от BG Sport. Очаквайте ни отново в четвъртък със следващия телевизионен двубой в програмата на Близо ТВ. Сега ви оставям с програмата на същата телевизия и спокойна вечер ви пожелавам.